там, как висят эти хора, стълбени като облак под простора. Беларусь. Какво върху плещите си те носят, прегърбени, засухлени и боси, нищетата. Къде я носят те, стега дълбока, къде я мъкнат те, като на показ, по земята. А кой от дълъг сън я е събудил, стегло на рамо кой ги е прокудил? Злата мъка, какво те иска, голи, глухи, слепи, от този век премазани сфери, да са хора.